Просто не, не става от нищо това. Здравейте, микрофон, аз съм Кичино и това е едно тържествено видео, в което искам да ви благодаря за пореден път за тази нечовешка огромна подкрепа, която не знам как получавам и не знам дали заслужно вие, просто сте страхотни. Вече сме 10 000. Едно е 5000, едно е 7000, съвсем друго е 10 000, когато нулите стават с една повече. Това е просто момент, в който аз наистина не мога да повярвам какво се случва и сега знам, че едно от вас ви струва смешно, но това за мен е страхотен успех. 10 000 души следят този канал. Аз просто нямам думи, с които да изразя своята радост в момента. И веднага, директно почвам по същество. Сега, Uh, много от вас се питат какъв гивуей, веднага казвам, че ще има гивой, защото вие заслужавате много повече от това, което мога да продължа към момента, но с времето надявам се да стане възможно да го направя това, което наистина заслужавате, а то е наистина много. Ето това е следващото стъпало, което ние изкачихме заедно като Майнкрафтери <laughs> и в момента се намираме между другото в Иволкрафт, само да кажа Опа. А, uh, да, да, за гивоя. Гивоя ще се проведе по традиционния начин, а именно в под това видео всеки, който иска да участва в играта, трябва да напише, че се записва, за да мога по някакъв начин да ви структурирам в някакъв файл. Тези, които са записали ко правилно и коректно, ще бъдат, ще участват в самата томбо потегнато на гивоя. А у нези, които не са се записали правилно, за съжаление този път няма да му вземат участие, не като минали път да така да опрощавам на тези, които не са се записали правилно, така че сега моля ви за някакво така по-сериозно отношение и внимание да следвате точно правилата, които ще излезат на екрана предполагам някъде сега и много внимателно и стрикно да ги следвате значи сега Всяко правило ще го разясня по-отделно, за да не станат пак обърквания. Така, за да се запишете за гивоя, единственото изискване, което имам аз към вас, е да напишете коментар с вашето мнение за YouTube канала ми. Тоест, напишете какво мислите, какво мога да подобря, какво ви харесва, какво не ви харесва. Искам тези три компонента да са на лице. Просто това е един вариант, като. Uh, как да се изразя. Знам, че искам преклено от вас, но наистина много ще ми помогнете по този начин. Да изразите по едно мнение в коментарите си. Независимо от то дали е положително, отрицателно, критика, градивна критика, похвала, възхвала или там каквото искате. Просто едно коментарче с вашето мнение за моята продукция, моите клипове, моят канал. Uh, и разбира се, след като приключите с вашия коментар, трябва да пишете записвам се за giveaway -а. Записвам се за giveaway, точка, примерно. Или ще има две игри, два различни giveaway-а. Едната от игрите е Left 4 Dead 2, която е страхотна игра и просто исках наистина да, да мога да, да ви я подаря. А другата игра, все още не съм решил коя да е, най-вероятно ще бъде CSGO, Global Offensive. Тя също е доста игра, игра в момента, така че, ако искате да се запишете за Left 4 Dead 2 написвате коментар, а пак ли се да ви излезе на екрана един пример, примерен начин на записване, ако не излезе сега то ще излезе на края на видеото, но най-вероятно сега ще излезе, един примерен коментар с вашето мнение за моята продукция, моят канал, независимо какъв е той, не искам да правите някакви изкуствени коментари, наистина напишете това което мислите след което написвате точка, така, трябва <съща> да има някакво пунктуационно обособяване, а, след което написвате, записвам се и съответно играта, за която искате да участвате. Left 4 Dead 2 или CSGO. Може да пишете CSGO, може да пишете CSGO Offensive, само CS и може да пишете нали, Left 4 Dead 2, може да напишете L4 и всички възможни съкръщения, само за да мога да обособя кое, кое, за коя точно игра се записвате. Но имайте предвид, че може да се запишете само за една от двете игри, тъй като искам да... да... Така, човек, който наистина му харесва едната игра пред другата, да спечели, а не просто да иска да спечели някоя от двете игри. Няма, няма значение коя. Затова избирате си коя игра искате повече. Записвате се за конкретната игра. И ако е спечелите, чудесно. Ако не е спечелите, съжалявам, не мога да раздам на 10 000 души по отделна игра, иначе много, много бих искал, но просто нямам тази възможност. Саднал се раздърдорих тук с глупости, но искам да, да бъде ясно и просто. Нищо сложно няма. Също така, друго много важно изискване е да бъде коментара на кирилица. Все пак сме българи, нека да си уважаваме и Пазим езика. Затова, моля ви се, нека да бъде на кирилица вашия коментар. Съжалявам за тези, които нямат кирилица. По някакъв начин намерете кирилица. Ако сте съуважаващи се българи, ще намерите кирилица. Ако има някой чуждестранен случайен субскребър и по някакъв начин не разбра, че има giveaway, бих му простил. Ако не на кирилица, но ще следя много стриктно това дали вашия коментар е на кирилица или не много също ценя и дали е написан грамотно. Не, че ще промени това дали ще спечелите играта или не, но просто наистина много се радвам, когато видя един така истински коментар на Кирилица, грамотно написан. Наистина просто голям радост за моите очи. Да, отново сега пак ще излезе две картинки в ето тази част. Тоест, ето тази част на екрана ще излезе Left D2, а от тази Global CS... CSGO или Counter-Strike Global Offensive. Ето от страна. Сега, изберете си, коя игра искате да спечелите. Така да е. Се надявате да спечелите. Запишете се за нея с един коментар, с вашето мнение за моят канал, моята продукция, която си изберете, независимо дали то е положително, отрицателно или няма значение какво. Просто искам да направя нещо като... Ръвно сметка, след да пак това си 10 000. Абстрайвера. Абстрайвери. Още това е нещо... Свърх гигантско. Неземни таката, така нататък, за мен. Въобще не съм очаквал от едно съвсем обикновено хоби да се получи такова нещо. Та, това е моят начин да ви се отблагодаря към този момент. Това мога да направя две игри, две-две, но ще се опитам колкото мога по-често да има такива giveaway. Просто защото искам по някакъв начин да ви се отблагодаря за това, че вече трета или четвърта година не съм сигурен. Вие стоите и гледате моите клипчета, това за мен е страхотно. Значи, общото време трябва, което сте прекарали, гледайки моите клипове, е около 12 години. 12 години! Просто е... И, скоро наближаваме 1 милион гледане, което също е някакси нечовешко гигантско и така нататък. Просто това е един прак, който никога не съм вярвал, че можем заедно да прескочим. Но ето, че се оказа възможно. И пак, пак много ви благодаря. Ще гледам колкото мога по-често да правя такива Охо. Oh, гивалечета, за да мога да ви се отблагодарявам и да ви стимулирам така да продължавате да, да стоите с мен, да ми помагате да се развиваме заедно и да държите мотивацията, за да продължавам да правя тези клипчета, които явно наистина ви харесват и аз съм много щастлив от този факт. Но стига толкова дърдорне. Сега относно клипчетата, защото толкова рядко качвам. Ами, надявам се вече по-голяма част от вас да са разбрали, че аз все пак съм студент. Преди Minecraft-аз съм студент и е по-важно, за съжаление, за мен към този момент да си изкарам успешно сесията. Така че, докато имам изпити, включително утре, 8 юли, имам отново изпит по много сложен изпит по микро- и макроекономика, нямам възможност да снимам на която иде от моите поредици, тъй като аз не правя клипчета, за да отбия номера, да се разхожда на да вигурен в илопси, както в момента, защото в момента е клипче, в което отбивам номера, тъй като в момента т.е. не отбивам номера, наистина е важно това, което ви говоря, просто искам да в Майнкрафта, а не просто да е празен екран, затова просто се разхождам и си говоря, но много хора правят точно това. В своите епизоди те се разхождат, обяснят нещо, отварят 2-3 часа, затварят ги и това е за тях един клип. Не, за мен това не е един клип, за мен един клип е да се подготвя предварително да имам идея какво ще правя в клипа, да си подготвя материалите за него и всичката скучна част, която вас не ви интересува, да я премахна, т.е. да направя предварително или да направя на клипа на пауза и така нататък. Затова един клип, грубо казано, отнема поне 2-3 часа минимум, само да се заснеме, един 2 часа да се планува, един 2 часа да събереш материалите и вижте, сами се на сметката за колко време може да се направи един качествен клип. Така че, към този момент, за да не свалям качеството на продукцията си, нямам възможност да правя много често клипчета. Това съвсем скоро ще се промени последният изпит ми е на 10 юли и ще мога да правя по-често да качвам всичките си поредици. Ще се надявам да има ежедневно клипче. Ще се постарая наистина много, поне за периода от юли месец. Мога да ви почти гарантирам, че ще има ежедневно клипчета и стримове но към този момент това не е възможно и много се радвам, че доста голяма част от вас проявяват разбиране именно за това. А, та, сега, за тези, които не са гледали целият клип, ще повторя или по-скоро по четвъртия правилата за записване в giveaway, защото знам, че 80% от вас, които гледат това видео, се интересуват само единствено как да участват в giveaway, въобще не ги интересуват като ти глупостите ги дърдоря. Те глупостите ги дърдорят, това са за така, най-големите ценители на така, геймплей коментаторите и така нататък. Да, Та, за да се запишете в гивоя трябва да напишете коментар на кирилица, на българския роден ваш език, кирилица. Един коментар за мен или моята продукция, положително от лицата е какъвто искате. Просто вашето мнение, чисто обективно вашето мнение, без да изразяте каквито и да е пристрасти и така нататък. Какво мислите за моите клипчета, дали ви харесват, дали не ви харесват, какво ви харесва, какво не ви харесва и тем подобни неща. Тук имаме гост. Ага. Ам... и да напишете следователно след своя коментар. Записвам се за giveaway-а. Giveaway може да го напишете на английски, ако искате. Все пак това не е българска дума. Така че може да го напишете чужиците. Винаги може да се напишат както искате. Така че записвате се за giveaway и написате за коя от двете игри. Дали за Left 4 Dead 2 или за CS GO. Counter Strike Global Offensive. Може да се запишете само за една от двете игри, тъй като не искам да спечеля някой, който не харесва играта, просто записва, за да, за да има възможност да спечеля една от двете игри. Също така, друго много важно изискване, е, тази игра, която аз ви подаря, вие самите да я използвате, не да я преподарявате, да направите giveaway с нея и така нататък. Искам в момента в който аз изпратя кода, аз ще свържа лично с вас, ще ви изпратя едно съобщение в YouTube с код, което вие да може да свържете с мен, това е доста добър метод, който видяхме от Xsound. За да мога да се, да не стане някой гав като при Boeing, например, да се обърка с giveaway, както и да. Искам да изпратите клипчик клипче как си активирате играта за вас. Наистина това е много важно за мен, тъй като да... Да, ако е препродарята, някой приятел той да използва, няма нищо напротив, обаче да си правите собствен гивой -е. това е глупо. И ако го направите, просто от тук на няма как да участвате в giveaway, -е, които аз правя. Това искам да се знае. Също така, коментари, които не са спазили точната структура за записване за гивое, няма да участват. Мога да се избъда очите, да го Часа да го преглеждам клипа за коментари, които са правени и които не са правени, но ще участват само тези, които са спазали структурата на giveaway, а, а именно коментар с вашето мнение, след за което записвате се за една от двете игри, не може да се запишете и за двете игри, защото, примерно, ако един човек, да речем, е FN на d 2, а за CSGO въобще не му пука, се записва с за двете игри, печели CSGO и. Въобще не, няма да му е приятно, сега всички си с спечели нещо, обаче няма да, няма да е също, когато например един, да речем, фен на CS я спечели, ще е много по-щастлив, отколкото един фен на Left 4 2. Така че, изберете коя игра на вас в повече ви харесва и това си е ваше лично предпочитание. мога да ви задължа която, коя от двете игри да изберете, това си е ваш личен избор, но това което аз ви казвам е, че мога да участвате само за едната игра едновременно и това да го правите от различни акаунти не ви го препоръчвам, тъй като ще следя и за това от кое IP се влиза в този акаунт. Не може да измамете киничът. Добре, благодаря много за вниманието, което отделихте. Благодаря още веднъж за тези 10 000 субскребери и се надяваме все повече и повече да нарастваме заедно като общност майнкрафтери и така нататък. Благодаря много и ви пожелавам един прекрасен ден и успех на гивоя.